30 март, Пловдив, температура около, може би и над 25 градуса. Хубав терен, два добри отбора и страхотна футболна атмосфера, създадена от феновете. Христо Иванов и Евандро малко пред тях, капитана, лидера на Локомотив Пловдив Димитър Илиев. В предни позиции звездата на Орлите Якоб Пютровски с капитанската лента, обграден от трио, изградено от Бернард Текпе. Точно тук, на точно този стадион, откакто е част от елита на българския футбол, шампиона в зелено е губил най-често. Напоследък обаче, конкретно срещу днешния си опонент на Кристиан Томов в пореден двобой, или пък Мартин Луков, който от немалко време вече тренира в позната обстановка, носещ екипа на Локомотив Пловдив, вече е достигнал до оптималното си функционално състояние. За едва трети път обаче те двамата се изправят един срещу друг. Всичко стартира през 2019, когато Берое побеждава Левски, старозагорци водени от Томаш, столичани с Георги Дерменджиев начело. Фат Водуа с страхотна възможност да открие резултата в 8-та минута. А днес за едва трети път започва от 8-та минута. Сега неговия колега в отсрещния лагер, Фат Водуа, с страховито изпълнение, което обаче не попада. Фон Витри към Педро Нареси. Добро двойно подаване между двамата. Фон Витри вече в наказателното поле. Има го завършващи изстрел, който обаче е доста неточен. Сон го отправи. Кристиан Томов с подаване към Мартин Паскалев. Дион моментално притиснат. Топката бе отнета. Бернард Текпетей може да стреля от дистанция. Текпетей 1-0 за гостите. В 300-та минута с най-силното оръжие, с което разполага в своя арсенал, Бернард Текпетей повежда Лудогорец напред в резултата по пътя към поредни три точки от началото на пролетта. Една грешка в разиграването на Локомотив Пловдив дълбоко в половината на смърфовете в крайна сметка даде прекрасна възможност на Бернард Текпетей да нагласи топката на десния си крак, да стреля по диагонала. Топка, която в последствие по пътя си, струва ми се, несрещна и най-решита. При общия брой изстрели към противниковата врата, пък Текпетей отстъпва само на Алекс Колев. Възможно за Локомотив Пловдив да отговори. Евандро стреля, Серджо Пат се намесва, Димитър Илиев с възможност за добавка. Още веднъж обаче нидерландския страш на шампионите е на висота, измъквайки на практика своите съотборници от един деликатен момент в хода на тази среща. Салвеш е най-категоричното отиграване от страна на португалеца. Димитър Илиев със самочувствие прехвърли топката над главата на Клод Гонсалвеш. Нападението на Локомотив се развива с подаване в наказателното поле. Ето го изравнителното попадение. Мичин Тео изравнява резултата в 36-та минута. Очевидно на върха на черно-бялата атака вече се ражда нов герой, който носи номер 9 на гърба си. Се оказва проблем за гостите. Някъде тук приключва всичко за първата част. Последен съдийски сигнал на Ивайло Стоянов. Отборите на Локомотив Пловдив и Лудогорец се оттеглят през изминалото полувреме. Интересна част се задава на хоризонта. Да видим какво са ни подготвили двата отбора. Преди няколко години във витрината на пловдивчани. Даване в предни позиции. Сега за Текпетей. Сам срещу Кристиан Томо. Бернард Текпетей. Прекалено силна скорост. Навра с движението си ганаеца. Малко над 9000 евро ще прибира Лудогорец за всеки ден, в който Пютровски е на европейското първенство. Текпетей с удар. Кристиан Томо с страхотна намеса. Домакинството на Локомотив София. Тъй като информацията, която получавам, е, че Квад Водуа няма да бъде заменен. Преди това обаче Локомотив Пловдив атакува Мичин Тело. Оливие Вердон срещу него. Продължава Мичин Тело да държи топката в близост до левия си крак. Стреля, рикошет и намеса на Серджо Пат. Фон Витри. Всички ръстови футболисти на Лудогорец в наказателното поле на Локомотив. Текпетей стреля. Опасно, но и точно толкова неточно. Очевидно норвежеца ще се нагърви с изпълнението. Ето го и неговия удар по земя. Кристиан Томов със сигурни ръце, за които
теми също те първа в бъдеще ще се говори. Лудогорец с възможност и стрел в гредата след този ъгъл удар. Ще последва още един такъв. Тек Петей хвърля топката в наказателното поле. Оливие Вердония връща обратно там. Разминаване между няколко футболисти. 2 на 1 за шампионите. В 90-та минута, по ирония на съдбата, бившия любимец на феновете на черно-белите, Диниш Алмейда, е този, който в момента предизвиква негативните емоции на феновете, заели своите места на трибуна Бесика. Шок за Локомотив Пловдив в последната минута от редовните 90. Пределите на игралното поле отвъд рекламните пана. Та така е протекал въпросния разговор преди броени секунди. Лудогорец си тръгва с трите точки и успеха от Пловдив.